от тук, от студиото на Радио Веселина, са тръгвали различни инициативи. Може би от тук трябва да тръгнем и на една връзка. Все пак в футболен клуб Локомотив могат да поразроят историята си и да си помислят. Те трябва да я преразгледат историята и трябва нова дали брошурка. трябва вече, нали, те ще решават, но има нещо интересно в това. Не може така да се остави просто, да се остави само в историята, без да си има кой да е продължил тези раирани традиции на пловдивското Локо от времето още на спорт клуб, чието начало е 1926 година. Ако си дал на гладния, дори троши за хляб от твоя хляб, ако си дал на скитника, дори искри за огън от твоят огън, ако си дал на милата от твоето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта, любовта към хората. И никой нищо не ще ти отнема. Вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш, идваш при нас. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта, любовта към хората. Само две думи, за да завърши от мен. Ние за това се борим, тази истина да излезе на бял свят. Само, че ние сме поредните, надявам се последните, които така или иначе трябва да доведат тези десетилетни усилия до успешен завършик. Защото преди нас има много хора, които са правили такива усилия и които не успяха да доживеят тяхното дело да бъде увеличено с успех. Вчера разбрах, че един от тях е починал и той е Мишо Белков, брата на Бучо. И аз може би ще да спестя тази история, но отидох да го търся в един старчески дом и жената каза, че е починал и така не можа да задържа сълзите си, защото беше страхотен мъж. Но неговата памет и на хората, които са били преди него и са борили с тази истина, сме посветили аз и хората около мен всички тези усилия, които правим. Но не сме само ние. Преди нас има големи хора, големи личности от култната история, които са борили за същото. Иван Лазаров, Христо Кошаров, всички ги познавате. През 2004 тяхна инициативата за цикъл статии в фалшифицираната история на Локомотив Пловдив. Един от големите знамена на тази борба. Борис Белков Бучо пише една книга през 1996 година. Вие предполагам сте чели как завършва тази книга. Последния начин ще ви цитирам. Пишейки настоящото, съм твърдо убеден, че бъдещото поколение спортисти и спортни приятели ще наберат сили и кураж, за да възстановят историческата истина. Приятели, аз мисля, че имаме силите и кураж да го направим. Благодаря ви.
преди да започнем с награждаванията, ще дам думата на още един човек, който е тясно свързан с черно-бялата идея, бившият шеф на фен-клуба на Локомотив Тоцко Думанов. Приятели, много се радвам и се вълнувам, че сме заедно в тази зала. Не съм очаквал да има толкова голямо посещение, но като си помислиш, ние затова сме семейство, точно на такива дати да се събираме и да си празнуваме. Още повече сега имаме основание да го направим. Трябва да си върнем историята. Трябва да си я върнем такава, каквато е, а не такава, каквато ни е налагаха. И днес, 19 декември 2010 година, ние, локомотивците, семейството локомотивци, обявяваме годината 1926 за рождена дата на Локомотив Пловдив. Всички заедно, привърженици, ръководство, сме призовани до година, когато е 85 годишната от създаването на нашия клуб, ние да преминем всякакви юридически и административни каквото трябва да се направи, така че до година ние да честваме 85 годишната от създаването на Локомотив Пловдив. Гордият наследник и приемник на прославеният спортклуб. Така ще върнем на нас, на нашите дядовци, на нашите бащи и ще покажем на нашите деца, че има една история. Тази, която е истинската, а не тази, която е писана. И така, на всички ви пожелавам весели коледни празници и да посрещнем новата 2011 година. 2011 година, която е знаменателна за Локомотив и която ще посрещнем така, както трябва. Всички заедно обединени. Само